Дамян намерил портфейла пред съседния вход на блока, в който живее, излизайки да играе. С помощта на съседи намерил адреса на собственика и заедно отишли да го върнат. Както карах колело и тръгнах да се оглеждам и видях едно портмоне. Спрях, взех го. Не харесвам да взимам от хората или да крада. Детето е син на младши автоконтрольора в районно управление Тутракан Ивелин Лазаров. На есен ще бъде в 3-ти клас. Днес той е героят на Тутракан и типично по-нашенски, освен похвали, за няколко дни е получил и укори. Половината ми казаха да беше взел портмонето, имаше да си харчиш пари от него, колкото искаш, нямаш да взимаш от баща ти и от майка ти пари. Родителите са горди от постъпката на сина си и не са изненадани. Винаги сме го учили, когато намери нещо, независимо какво, да го връща. Собственикът Вергил Крумов е от много години в Германия. Казва, че там подобна благородна постъпка е нещо нормално. Не, че парите не били важни, но най-много се зарадвал на документите си.